Общата равносметка от представянето на нашите отбори, според нас, според това, което сме обсъждали, е много добро, като при всички случаи, тук, освен Станимир, който беше наистина победител в дългата дистанция, между другото, пред ски комисията на Международната федерация, аз изразих официалната позиция на Българска федерация по ориентиране, че за нас, за Българската федерация по ориентиране и забележете за най-добрия специалист по електронната обработка на спорти Ден Саймън, който е от Германия, но англичанин, има пропусната контролна точка от Ерик Рос, Швеция, и затова той справедливо беше декласиран. В продължение на повече от 45 минути Станимир Билмъжев си беше европейски шампион. Шведите след обявяването на резултати подадаха контестация, като се позоваха на това, че резервният чип на състезателя показва, че той е преминал през контролната точка. Съгласно правилника на Международната федерация е записано, че резервният чип се гледа само при изключителни обстоятелства. Разбирайте, да бъде загубен главният чип или счупен. Между другото, искам веднага да кажа, за да не го разказва Станимир, за да, че нещо иска той да се оправдава, той беше съвсем несправедливо на едно от най-големите състезания преди това, когато стана първи и преминава на последна контролна точка, където камери на телевизионните журналисти, където повече от 300 човека вижда, че той минава, поставя си ръката и независимо от това, че маркира последна контролна точка, Станимир беше декласиран с най-добро време. И не само това. 4 пъти подред той е ощетяван. За нас, за малка България, разбира се, като нямаме такава сила, каквато имат шведи, норвежци, руснаци и финландци, подчертавам основно скандинавските страни най-вече, нищо повече не можехме да кажем, освен да протестираме. Искам да ви кажа, че научното, журито на състезанията, което трябва да вземе окончателно решение, се състоеше от швейцарец, латвиец и норвежец. Преди това, един от атлетическата комисия, Ерик Бламберг, каза и ходи и обработва хората от журито. Той е швед и работи естествено за шведа Ерик Рос. В крайна сметка, Ерик Рос беше възстановен, като все едно, че е нормално всичко преминало през контролната точка. И когато няколко пъти поставих въпроса, започнаха да ми говорят за спортна справедливост. Тогава светкавично реагирах. За каква спортна справедливост говорите вие, господа? При положение, че Станимир няколко пъти подред е ощетяван като най-добър. Естествено, въпросът, освен че го поставих пред ски комисията, ще го поставя и на Конгреса на Международната федерация.